20 минути. Здравейте, дами и господа, снимам втора част на арт на скина на Ани. Ани пак е тук. Да, пак е тук, разбира се. Дразнител. Майната ти. Вълквай. Буклик и спаж на фостата. Добре, не разбирам турски. Хаза. Да, без хакови съм. Само да знаете. Да. В кавички. Вярвате. Човек, тук всички в сървъра, нито един човек няма скин. Бахти. Много е. Стартинг. О, добре. Да, сървъра са фулна, добре. Стартира вече, не мога да джойним. Ще играем на СГ. И почвам клипа. Не, като почнем напълно ще пусна клипа. Невидимо без... Ще ти бръсна като си тук. Почнахме по-много хора се събрах. Аз съм с скина, ама съм с ония розовия скин кът на беби. О, след 3 секунди почваме. След 20 секунди почваме. 15 вече. Как се играе Survival Game? Хора, моля, не субскрайбвайте за тая. Добре. В момента снимаш ли? Почвам. Добре, почвай. И здравейте, YouTube, аз съм Мани БГ, тук с мене и Вайл БГ. Хай, и аз снимам. Да, канал му сте в описанието. Да, И това е епизод 2, моя клип, арт на скина на Ани. Да, бе, добре, ще го сложим в описанието. И тук сега играем на Survival Game. IP-то на сървъра ще е в описанието. Да. Тръгваме. Някой нобарско. Еми... то тук може да се чупят листата, аз се чудя, защото другите толкова бързо. О, взема ли често? И изглежда 4 ябълки поне. Все нещо, това да. Я да играе малко с QR-та, да изпукам. Без хакове. Аз тук започвам да бия един с ръка. Няма, аз тогава няма да живея. Аз много зле се бия, човек. Не мога да го ударя. О, добре, то се хак. Аз ще го запаля. Тук мога да се пали. Не мога да го запаля, what is this? Човек, бият ме трима. Кое ще го запалиш? С запалка го запалих, ама той хак. В смисъл, да, личи си килаура. И да, виждате хора, килаура пълна. На клипа ще го видиш после. Добре. Това е локация. Добре. Няма да спираш този клип. Добре. Сега ще играем на кой ще играя? Просто отим някъде. Може да отим на X-Run, което е много трудно. Той само садва като го минава. Ти не можеш да го играеш, бе, кот. Да, всъщност да. И тя също не може да играе без хакове. Да. Не мога. Почнахме и аз се изтърси хубаво, добре. Добре, той се спида много гадно. Не знам как трябва да мина. Мина го. Не! Гадно. Говори, бе. Ко, бе? Ко? Не знам. По-късно, може би, ще снимаме заедно с фейскам. По-късно. Може би. Добре, виждате колко е часа. Да, малко късно снимаме, ама... Голям прас. Да, прибих се. Аз съм на една от последните места. Значи X-Run се печели като седиш АФК и на другите, нали, умират и им взима живот, пък ти не мърда със своя живот. Аз съм на 3 живота. Някакъв вече на 0 живот. Кога, бе? Да, това не мога да го скоча. Добре. Тук шифта не действа. И садваш ли? Много.
Човек, аз не мога да го скоча, само фейвам тук. Чакайте малко, след малко да дойда. Да, тук няма да успеем да го минем това нещо. Да. Или ако успея всъщност да скоча, не знам. Тук съм. Браво. Аз вече снимам всеки ден. Аз снимам вече, за една вечер снимам 3 клипа. Да. Добре, отказвам се да играя тук. Насякъде садвам. Да, ето казах ви, сигурно сега ще спре клипа. Прави го? Не. Да го спра ли? Не. Добре, аре. Тогава ще си хептен излагация. Просто се чудя на какво да играя. Защото тук навсякъде пълно. А на The Wilds как се играе? Навсякъде. Стартинг. 11 от 24 влизам. От кой тем да вляза? Как се играе там? Интересно. Има green, yellow, blue и red темове. Ред. Да, red. Човек. Ко? Чай малко, май не съм снимала, я да пробвам. Аз колко клипа снимах? Човек. Как да снимам как трябва? Не ти ли свършиха вече 10 минути, бе? Не би аз май не съм го случила, чай сега ще я. Ти на голям ли беше? Не. Абе, Горен, ти не изписва колко минути? Не, пише ми 000 там. О, боже мой. Чай. От това аз съм направила снимки. Ти снимаш ли? Да. М. Тя нещо и се бъгнаха клипа на Ани. Нали? Да, няма да го кача. То отсадва. И аз садвам, че не мога да рисувам. Всеки садва. Добре бе, човек, то се е снимал, в смисъл, то са се снимали снимки. Нали от... Чай. Здравей. Да, разбрах как се прави. Така. От нула. А? От нула почваш. Да, добре, ще почна някъде. Ма къде да играя? Няма да играя в този сървър. То отсадна ли? Яко. Чай, къде да играя? Чай бе, аз... не, на пауза ми е клипа. Махна направо клипа. Къде да играя? Бе, де да знам, бе? Ще играя Нихилачо. Къде? В един сървър Котибан. Ако има някой... Ето я. И това беше арта на Ани скина. Довиждане. Бай-бай.